Бацилус булгарикус е малко дива бактерия. За сметка на това пък тя се носи нейните плюсови по отношение на здравословните ефекти. Лактобацилус булгарикус се развива в корените на дъба, в диво състояние, в чашките на дряна, в цветето невен, в зелениката и други такива зелени растения. Оттам той е култивиран и истинското българско кисело мляко е овчето кисело мляко. При биотехнологичния процес, който ние сме разработили, се получава едно свързване между аминокиселините и простите захари, монозахарите, глюкоза, фруктоза и други, и се получават нови, неизвестни съединения между захари и аминокиселини. Те убиват лактобацилите отвън и ги запазват живи при стайна температура. Ето го какво представлява. За 10 години в най-обикновена хартиена опаковка той се е запазил. Ние сме го изследвали и в него продължава да има лактобацилус булгарикус до 10 на 3-4 степен. Имаме пакети запазени на 15 години, които са в алуминиево фолио, пакетирани под азот. Преди 3 години отворихме един от тях. Той е запазил този вид, който сложихме там. И беше с 10 на 6 степен лактобацили. Това другото, което виждате тук и в тази витрина, представлява пробиотична козметика. Тук се съдържат около 40 различни вида билки. Специално тук лактобацилите са убити. Те са стерилизирани, са унищожени, тъй като това е на водна основа и ако са има лактобацили вътре, то те ще ферментират и няма да могат да се съхраняват. Трябва да има консерванти. Тук няма никакъв консервант. Всяка жена знае, че за да бъде кожата хубава, на времето се мазали с кисело мляко. Това е фактически киселото мляко, което се дава в големи количества и именно ефекта се дължи на аминокиселините, на белтъчините, които дават този благоприятен ефект върху кожата на жената. Това представляват пробиотични маски за лице. Тук има живи клетки на лактобацилус булгарикус, има различно количество аминокиселини, повече или по-малко, различно количество белтъчини и въглехидрати. Когато се намаже върху лицето и стои, тя се получава като един филм таблетка, лактобацилите отнемат абсолютно всички там черни точки, които се получават и други такива нежелани неща. Мед, който се произвежда в района на Добруджа, и там имаме един голям пчелин, около 7-800 кошера. Пчелите се подхранват с пробиотици, специално за тях произвеждаме определен тип пробиотик и при тях няма заболяване. И меда, който се получава, не съдържа химически вещества. Това е, може би, най-мощният стимулатор на човешкият организъм. Това е мед с пробиотик, особено за хора, които така са отпаднали и други, са 1, 2, 3 лъжички и с много добър ефект. Смесен мед с чист мед с пробиотик. Това нещо е от серията козметика пробиотични сапуни. Те съдържат пробиотик, вътре има живи клетки. Това представлява чист сапун, глицеринов сапун. Към него е добавен пробиотик и специално в този има конкрет от роза. Ние предпочитаме модерния способ за разпространяването на нашите продукти чрез мултилевел система. Освен в България, ние изнасяме определена част, бих казал по-голямата част от продуктите в чужбина. През последните години основно сме насочили нашите усилия за далечният изток, специално Китай и Корея, Южна Корея. От европейските страни изнасяме за Кипър, изнасяме за Гърция, изнасяме в Дания, изнасяме в Франция, в Испания, в Полша и в Чехия и няколко други държави.